Добре дошли в онлайн банкирането на Unicredit Bullbank. За да влезете във вашия профил, първо изберете опцията за индивидуални или корпоративни клиенти. Вход за първи път с потребителско име и парола от PIN плик. Ако използвате услугата за първи път, следва да попълните вашето потребителско име и парола, които сте получили във филиал на банката при заявяване на услугата. След като ги въведете, изберете бутона за вход. Ще се зареди нов прозорец, в който трябва да въведете еднократна парола от mToken. Приложение, част от Bullbank Mobile, чрез което ще генерирате уникални кодове. Отворете приложението Bullbank Mobile и изберете меню mToken от първоначалния екран. Влезте в mToken посредством PIN за вход или лицево разпознаване, пръстов отпечатък. При верен PIN код ще се появи флаг на държава, същия като при първоначалната регистрация в mToken, който следва да се потвърди. Ще се зареди нов екран. Изберете опция Еднократна парола и бутон Генерирай. Ще се генерира 6-цифрен код, който следва да въведете в полето за еднократна парола от mToken в Bullbank онлайн. След въвеждането му, изберете бутон Потвърди. Вход с ID код. В случай, че искате да влезете в Bullbank онлайн с електронно получен ID код, изберете Вход с електронно получен ID код. Ще се зареди нов прозорец. В полето на първата стъпка въведете получения по имейл ID код и изберете бутон Напред. На имейл адреса и телефонния номер, с който сте се регистрирали за услугата, ще получите вашият код от две части. На втора стъпка, първо въведете получения по имейл код, а след това и кода от SMS-а. Изберете бутон Изпрати. Ще се отвори нов прозорец, в който трябва да въведете еднократна парола от mToken. Отворете приложението Bullbank Mobile и изберете меню mToken от първоначалния екран. Влезте в mToken посредством PIN за вход или лицево разпознаване, пръстов отпечатък. При верен PIN код ще се появи флаг на държава, същия като при първоначалната регистрация в mToken, който следва да се потвърди. Ще се зареди нов екран. Изберете опция Еднократна парола и бутон Генерирай. Ще се генерира 6-цифрен код, който следва да въведете в полето за еднократна парола от mToken в Bullbank онлайн. След въвеждането му, изберете бутон Потвърди. Следвайте условията за избор на нова парола, като въведете минимум 8 символа, от които поне една малка, една голяма буква и една цифра. Потвърдете вашата нова парола, като я въведете отново в поле Повтори нова парола. След попълване на всички полета, изберете бутон Потвърди. При избор на бутон Продължи, ще бъдете пренасочени към началната страница на Bullbank онлайн. Забравена парола. В случай, че знаете своето потребителско име, но сте забравили паролата си, изберете линка Забравена парола. Ще се зареди нов прозорец, в който трябва да попълните вашето потребителско име, ЕГН или личен номер на чужденец, мобилният ви телефонен номер и имейл адреса, с който сте регистрирани за услугата Bullbank онлайн. Попълнете кода за контрол от картинката, след което изберете бутон Напред. Ще получите SMS с код за временна парола. Въведете кода в полето Временна парола. В поле Нова парола въведете избрана от вас парола, която трябва да съдържа минимум 8 символа, от които трябва да има поне една малка, една голяма буква и една цифра. Потвърдете вашата нова парола, като я въведете отново в поле Повтори нова парола. След попълване на всички полета, изберете бутон Потвърди. При успешна промяна на паролата, затворете прозореца с бутон Затвори. За да влезете във вашия профил, въведете потребителското си име и вашата нова парола. Зарежда се нов прозорец, в който трябва да въведете еднократна парола от mToken. Отворете приложението Bullbank Mobile и изберете меню mToken от първоначалния екран. Влезте в mToken посредством PIN за вход или лицево разпознаване, пръстов отпечатък. При верен PIN код ще се появи флаг на държава, същия като при първоначалната регистрация в mToken, който следва да се потвърди. Ще се зареди нов екран.
Изберете опция "Еднократна парола" и бутон "Генерирай". Ще се генерира 6-цифрен код, който следва да въведете в полето за еднократна парола от mToken в Bullbank онлайн. След въвеждането му, изберете бутон "Потвърди".